Ново центриране. Шуко игра за гол за вратата. Гол! Гол! 1-0 за Лудогорец! Вандерсон изравнява резултата. 1-0. Какво изпълнение! Какво изпълнение на Вандерсон! Резултатът е изравнен. 1-0 на националния стадион Васил Левски. 1-0, фантастичен гол! Общия резултат е 1-1! Добре, че съдбата. Ешпиньов подава тук. Шукало чисти с глава и вижте това изпълнение. Феноменално попадение! Феноменално попадение! Резултата е 1-1! Фантастичен гол! Вандерсон бе взет за заместник на Марселиньо. Вандерсон бе човека, на когото Лудогорец се надяваше толкова много, но той до момента разочароваше. Но ето, че успява. Вандерсон изравнява резултата. Вижте отново това негово феноменално изпълнение. Тръгва Варела напред. Ще бъде червен картон за Владо Стоянов. Той вече имаше жълт. Това е кошмарно. Точно Стоянов, на когото разчитахме при дуспите. Точно човекът, който можеше да класира Лудогорец. Знаете колко добър е при дуспите Владо Стоянов. Сега той получава червен картон. Но това, което направи, беше единственото възможно нещо в този момент. Не, просто... Получава за Моци не успя. Моци се опита да спъне Варела, но не се получи. Моци ще бие дуспата. Или Чворович. Не, просто... Няма такъв матч. Моци застава зад топката. Козмин Моци е зад топката. Моци. Удари гол! Моци вкарва! Сега трябва да спасява! Дали Арлауски пък ще бие? Моци вкарва, сега ще трябва да спасява! Започва прекрасно Козмин Моци своята война срещу Стяла! Голямо перде Моци. Своята лична битка, своята голяма битка води сега Козмин Моци. Направи страхотен матч. Вкара първата дуспа. Сега е на гол линията. Срещу него е Клаудио Кешерю. Кешерю засилва се. Кешерю. Моци бе много близо до топката, но не. Моци бе много близо до топката, но не успя да я спаси. Танцуваше по гол линията като един друг човек през 2005 година, Ежи Дудек. И като Брус Гробелар много отдавна преди това през 84-та. Двамата вратари на Ливърпул. 1-1 Вандерсон. Вандерсон е зад топката. Засилва се Вандерсон. Удари Арлауски спасява. Героят се превръща сега в грешник, но така е в футбола. Така е в футбола. Не демонстрира достатъчно здрава психика Вандерсон. Много слабо изпълни дуспата. Много слабо, много разочароващо. С номер 22 за топката и сега е Първолеско. Той влезе като резерва. Първолеско. Удар на Първолеско и Моци спасява! Моци спасява! Моци спасява! Резултатът остава 1-1. Козмин Моци спасява! Велик Козмин Моци! Аз поне, Алекси, не си спомня кога за последно сме коментирали такъв матч. Не знам и дали скоро ще коментираме.
уникална драма. Хамза ли е това? Ето го и собственикът на Лудогорец. Струва ми се, че Хамза, нали така? Да. Хамза. Той избра Лудогорец. Хамза срещу Арлаускис. Хамза. Удар на Хамза. Фантастично изпълнение. Шукала. Централният защитник Шукала е следващия, който се насочва към топката. Публиката скандира Моци. Идва ми на мен да започне да скандирам. Фантастично изпълнение на Хамза. Шукала. Един от героите на румънския тим. Полският централен защитник. Шукала. Шукала. Моци танцува. Не! Колко близо бе Моци. Колко близо бе Моци. По трима изпълнители резултата е 2-2. По двама вкараха, но трябва да оценим високо изпълнението на Шукала. Прекрасен удар. Кайсара. Следващия е Кайсара. Четвъртия изпълнител за Лудогорец. Направили много силен матч на Жуниор Кайсара. Засилва се Кайсара. Удар! О, какво изпълнение! Какво изпълнение на Кайсара! Никакъв шанс. Какво изпълнение на Кайсара! Сега Попа. Публиката пак е на крака. Публиката пак скандира Моци. Моци срещу Попа. Моци срещу Попа. Лудогорец води с 3-2. Попа. Удар! Не! Отново изглеждаше много близо Моци. Марселини. Много излезе пред своята гол линия Моци. Сега трябва да се притесняваме най-лесно. Винаги най-добрите футболисти изпускат. Дано този път не е така. Резултатът е 3-3. Марселиньо. Той е последният изпълнител за Лудогорец. Марселиньо срещу Арлаускис. Арлаускис със същите номера. Удари гол! Гол! Вече нямам сили и да коментирам. Варел. Ето сега съдбата трябва да го върне. Ето сега съдбата трябва да направи така, че този човек да изпусне. Той бе пощаден от Маенко. Но сега трябва да изпусне. Сега Варела трябва да изпусне. Варела трябва да изпусне. Ако има съдба, централния защитник трябва да изпусне. Варела! Не. Или по-скоро, ако съдбата е благосклонна към Лудогорец. И така, по 5 изпълнителя, резултатът е равен. По 4 вкараха, един пропусна. Дяков. Капитана Дяков. Тежко е. Вече е много тежко. Вече става много тежко. Удар на Дяков и гол. Феноменално изпълнение на Дяков. Кой от румънците отива към топката с номер 11. Струва, това е Препелица. Сега пък техният капитан. Всички се молят. Молим си и ние.
Лудогорец заслужава да продължи. Лудогорец заслужава да продължи. Препелица срещу Моци. Препелица. Удар на Препелица. 5-5. Ешпиньо. Следващия е Ешпиньо. Засилва се Ешпиньо. Удар Ешпиньо. Гол. Гол. Ръпа. Ръпа вече трябва да изпусне. Десният защитник Ръпа. Седем доспи за Лудогорец, 6 карани. Сега седмата за Стяла ще изпълнява Ръпа. Моци срещу Ръпа. Засилва се Ръпа. Удар на Ръпа и Моци! Сяга! България отново ще има отбор в Шампионска лига! Достига обетованата земя! Козми Моци успява! България ще има отбор в Шампионска лига! Един румънец победи румънския шампион! Един румънец победи румънския шампион! Съдбата бе на страната на Лудогорец, но Лудогорец заслужаваше това! Лудогорец успява, воден от Козми Моци! Козми Моци успява! България отново ще има отбор в Шампионска лига! За втори път в историята България с отбор в Шампионска лига! Козми Моци успява! Козми Моци класира Лудогорец напред! Моци! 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 Няма такава емоция! Няма такава емоция! Велико! Велико, уважаеми зрители! Велико!